Искам да ви приветствам и да приветствам момичетата от Сдружение Заедно правим добрини за това, което са постигнали до момента. Идеята на днешната инициатива за срещата ни е да напомним за това, което те правят в момента и да провокираме всички добри сърца в Добрич да се отворят в духа на великденските празници и наистина да направят едно добро дело. Знаете, организацията се занимава с капачки основно и стотинки, но искам днеска да апелирам към всички бизнесмени на региона, в региона Добрич, арендатори, хора занимаващи се с какъвто и да е бизнес, в духа на тези светли празници, които са в момента, именно великденските празници, да отворят сърцата си за инициативата, която тези благородни момичета са поели, а именно закупуването на операционна маса за нуждите на отделение по акушерство и гинекология. Искам да им благодаря още веднъж за това, което са направили до момента. Те сами ще кажат докъде са стигнали, какво са постигнали. Не е никак малко. Преполовили са нещата и съм сигурен, че след тази инициатива те ще бъдат окончателно, на финансовите средства ще бъдат окончателно събрани. И още веднъж апелирам да не са капачки този път, ами да бъдат финансови средства. Благодаря. До момента сме събрали почти половината в средства, които са необходими за закупването на операционната маса, като до последно няма да можем да кажем точно сума, тъй като виждате, нещата в момента в страната са много сложни и динамични, постоянно се променят цените. Надявам се все повече хора да ни помогнат. Събитието ще се проведе на 28 май, да припомням, между 10 и 15 часа на площад Свобода, като каним всички граждани на града да ни подкрепят. Искаме да кажем, че ни трябват някъде около 25 000 още за закупуване на леглото. Да благодарим сърдечно на всички хора, които направиха своите парични дарения. Около Коледа имахме едно голямо дарение, 6 000, за което сме страшно благодарни. Хората пожелаха да останат анонимни. И също за всяка една капачка и стотинка и всяко едно левче, което ни е дарено, всяко едно от тях е много ценно за нас, защото когато са много, се получават нещата. И също искаме да помолим всеки, който желая да бъде доброволец, да се присъедини към нас. Ние имаме нужда винаги от такива и нека да ни пише на страницата или да се свърже с нас.